Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров, слушате ни в ефира на Радио Европа новините сега. Продължаваме разговора с моите гости, професор Тодор Тагарев и генерал Съби Събев, и двамата са представители на Атлантическия съвет в България. Сега обаче по тема как се променя философията за световна сигурност. Дали можем да изведем изобщо търсенето на отговора на такъв въпрос през темата, по която говорихме? Опита да се предоговарят стратегически споразумения от преди десетилетия въобще. Очевидното преминаване от двуполюсната битка на времето между НАТО и Варшавския договор през еднополюсния свят, лидиран от Съединените щати, към една конфигурация, която включва повече дори от трима геополитически играчи. Определено този договор има отношение към тези глобални въпроси и развитие на глобалната архитектура за сигурност, тъй като Русия и Съединените щати не са единствените страни, които биха могли да се разполагали и биха могли да разположат такива ракети с ядрено оръжие. Те ракет, ограниченията с ракети с каквато и да е бойна част, най-притеснителни са тези с ядрени бойни глави. С такива възможности разполагат Китай, Индия, Пакистан, Иран, Израел, Северна Корея. И в интерес на международния мир, ако искате, да има някаква договореност, която ограничава тези този тип оръжие. Но тази договореност наистина трябва да бъде разглеждана в рамките на цялостната архитектура за сигурност, където влизат договора между тогава Съветския съюз, продължен от Русия и Съединените щати за стратегическите ядрени оръжия, който между прочим изтича 2021 година, и ако по него няма някакво решение, въпросът става много остър. Там влизат режимите за контрол на разпространение на ядрените оръжия и режимите за контрол на разпространението на ракетни технологии. И в интерес, тук има много общи интереси между Русия и Съединените щати. Това е да бъде ограничено разпространението на ядрени оръжия, да бъде ограничено разпространението на тези технологии, за да може да все пак в някаква степен да са контролирани тези процеси и да бъде минимизирана на вероятността от използване на тези оръжия. Тъй като най-голямата сила на тези оръжия е да предотвратят военен конфликт, а не да бъдат използвани във война. Дори има теза, че тяхното съществуване именно за да предотвратят един военен конфликт. От тази гледна точка е до някъде обезпокоителен, би било притеснително отпадането на режима върху ракети среден радиус на действие, тъй като те дават повече опции на лидерите на съответните страни да помислят за използване на ядрено оръжие. Когато те разполагат само с стратегическо ядрено оръжие, тогава въпросът е да или не, и много ясен, и повечето са склонни да кажат не. То не е там, за да бъде използвано. Но съществуването на друг тип оръжие създава опции и прави въобще анализа на вероятните начини на действие доста по-сложен и по-несигурен, по-неопределен от това бъдеще. Как това разширява основата на затърсение на нов модел за сигурност в света? Някога беше лесно. Могат да упражнят контрол двата блока върху това, за което се договорят. Сега наистина периметърът е разширен, има страни, които са рискови, които са вън от всякакви споразумения. Това е цялата истина. Реално, тъй като ако започнем от договорите SALT и START, включително и договор за ограничаване за ликвидиране на ракети среден малък обсек, това бяха договори между Съветския съюз и Съединените. Точно така. И другите страни не се чувстваха въобще обвързани и развиваха този потенциал. Сега, ако останалите страни по някакъв начин се привлекат към така международни споразумения за ограничаване или най-добре ликвидиране на тези ракети среден малък обсек, включително за ограничаване на стратегическите настъпателни оръжия, какъвто договор все още съществува, даже съкращаване, говоря за новия старт, който изтича 2021 година и трябва да бъде подновен или удължен, тогава действително света навлиза, т.е. ако няма никакви споразумения и не бъде подновен и този договор, света навлиза в една доста неуправляема ситуация, поради което и риска, и прага за възникване на конфликти, дали регионален, дали така международен, включително в най-лошия вариант с използване на ядрено оръжие,
нараства. И затова много важна е ролята на страните, които са постоянни членки на Съвета за сигурност на ООН. Да говорят с един глас и да убедят останалите страни, че този път на безконтролно разширяване, включително възникването на нови ядрени държави. Вие много ясно трябва да се представите, че ако няма никакви ограничения, ще дойде време, когато и Япония ще отиде към такова решение за въвеждане на въоръжение, на ядрено оръжие, включително и дори една Турция, за която говорим, включително и някои други държави. Следователно създава се една неуправляема ситуация и аз считам, че в лидерите на свръхсилите и големите държави трябва да наделее този разум. Примерно едно решение за ограничаване до минимум или ликвидиране на ракети със среден и малък обсек ще има така много положителен ефект както за регионалната, така и за международната среда за сигурност. Същото важи и за ракети с стратегически ядрени сили, които са ядрените потенциали. Тоест, страните трябва да се върнат към този първоначален дух на тези договори и тяхната цел, която беше, за да може действително да се премахне така това напрежение и тая потенциална заплаха пред света като цяло. Много трудно ще бъде, трябва да ви кажа, защото примерно един Китай да бъде убеден да се ликвидира ракети среден малък обсек, това означава начин над 92% от потенциала, който вече е изградил, той да се отстрани, той да се премахне. Той има нужда точно от такъв тип ракети. По много причини. Да, понеже там има регионални съперничества, точно така в Азия, очевидно много трудно ще бъде убеден Китай. Но въпреки всичко, трябва да се опита да се направи всичко възможно. Другия път води към нещо много непредсказуемо, за съжаление. Добре, непредсказуемо ли е обаче другото като алтернатива на тези договорености, защото въоръжаването, дори понятието на превара във въоръжаването, е един много особен синоним на понятието военна дипломация и изобщо дипломация. И някак си много пъти съм си задавал въпроса. Два пъти е използвано ядрено оръжие по време на Втората световна война, в края е известно Хирошима, Нагазаки. Никъде обаче не е казано, че то няма да бъде използвано повече. Съществува негласен принцип, негласна договореност. Но това в един момент може да бъде трансформирано, обяснявано по друг начин, чрез ограничени ядрени удари. Общо взето, каквито и да е споразумения да се подписват, няма гаранции, че света ще живее в сигурни времена. То никога няма гаранции. Ние разчитаме на здравия разум на ръководителите на великите сили. В този конкретен случай на лидерите на двете страни, които разполагат с най-мощен и ядрен потенциал, и ракетен потенциал, и изследователски развоен потенциал за такива нови оръжия, за да може съвместно да движат процесите нататък в техен си интерес, но това означава в някаква степен и в наш интерес. Но аз пак ще се върна към този психологически елемент от речта, шоуто, което организира президента Путин през пролетта. Той, например, там показваше, че Русия разработва и вече с твърдение, че много, много са напреднали в хиперзвукови ракети, ракети с променлива траектория на полета, с такива оръжия, които, ако наистина те са напреднали, макар да, може би, самото им разполагане да е въпрос на бъдещето, то Съединените щати не могат да си позволят да изостанат в тази област и те започват такова разработване. Дори мисля, че ги имат гласуване в бюджета за следващата година, за сега разработване на такива ракети. Между прочим, съществува тезата, че Съединените щати ще следват една стратегия с три основни компонента. Единия компонент е дипломацията, разбира се, за която и вие говорите. Втория компонент именно е разработване на такъв тип оръжие, без да говорим все още за тестване и разполагане. И третия компонент са санкциите, за да може да бъде постигнато някакво съгласие. Но в най-оптимистичния сценарий за нас, в някакъв момент Тръмп и Путин ще се разберат, ще предприемат съвместни действия в общ интерес.
много важен момент, който някакси не се изговаря често. Съветският съюз беше идеологическа държава. Това беше държава на идеологията на социалистически експанзионизъм, така или иначе, макар и да не са го правили на троцкистка основа, но това беше държава построена на идеологическа основа. Днешната Руска федерация сега се трансформира, разбира се, в опит да изгради образа на по-скоро десен консерватизъм от имперски тип, но към момента не можем да кажем, че е агресивна идеологическа конструкция, каквато беше Съветския съюз. Има имперски амбиции недвусмислено, но не е идеология. За какво е на Русия разработване и това, което казва професор Тагарев, оръжия, които са нападателни? Съветския съюз ясно. Ама на Русия за какво си? Добър въпрос, наистина. И много анализатори поставят въпроса, защо след като договор за ракети с среден и малък обсек позволява да бъдат разработени такива с наземно и въздушно базиране, защо на Русия и трябва да се връща и с наземно базиране? Защото тя вече примерно с въздушно и морско базиране разработи, даже и ги изпита в Сирия, ако се спомнете. Да. С крилатите ракети Калибър. Съмнителен успех. Истината е, че разполагането на наземен вариант на такива ракети, първо, е по-евтино. Второ, те са значително по-неуязвими. За да разположиш, примерно, такива ракети с морско базиране, ти трябва или подводница, или кораб и така нататък, което е доста скъпо средство. Но същевременно Русия изкуствено, така налагайки на общественото мнение в страната, че НАТО е обграждал от всякъде, че НАТО има агресивно намерение, действително тръгна в една надпревара, обвинявайки сега, че Съединените американски щати се стремят към такава надпревара. Но истината е, че инициативата беше тяхна, което, разбира се, те няма да признаят. Но света ясно трябва да разбере. Не може няколко години предупреждение, 5-6 от Съединените американски щати, че има проблем с спазването на този договор. Че дайте да решим въпроса по дипломатически път. Дори да разрешим така верификации на място. Т.е. специалната верификационна комисия, която беше създадена по договора за ракетите със среден и малък обсек, да бъде активирана. И двете страни да позволят на място, защото трябва да бъдем коректни, че и Русия има претенции, че примерно Съединените американски щати нарушават договора. Всичко да бъде изяснено. Но до този етап не се е стигнало до споразумение, независимо от разговорите, които са проведени. Цяла година, 2015 година, между външните министри и на Съединените американски щати Кери и Лавров на Русия, се водят преговори по този въпрос, разговори, но до решение не се стига. Значи Русия проявява, според мен, едно упоритост, нежелание действително да се върне към договора, да се отстранят всички претенции. Поради което създава такава ситуация, че ето Съединените американски щати отправиха предупреждение. Ако вие действително не желаете да се върнете към спазването на този договор, ние ще го напуснем. Още повече договора позволява такава клауза. Но тук вече ще има дипломатическа победа на Русия, че Съединените американски щати първо са напуснали договора. Това не само за вътрешна употреба, но и пред международната. И пред света, преди всичко, да. Точно така. И тук сега големия въпрос е как Съединените американски щати да изгледат крачка напред на дипломатическото поле. Те, примерно, могат да поставят въпрос. Ето, ние ще разрешим верификации и на място да покажем, че тия пускови установки на системата Aegis, която е развърната в Румъния, не са и не могат от тях да се изстрелват крилати ракети Tomahawk. Каквото подозрение, примерно, има Русия. Или ще ви покажем ракета, която използваме за тестови изпитания на противоракетната отбрана. Ще ви покажем също така, че безпилотните летателни апарати, то е третото така съмнение на Русия, че реално представляват ракети със среден обсег, което не е така. Едно е ракета, друго е безпилотен летателен апарат, който се връща от мястото на изстрелването.
и нещата да се разрешат. Сега ще видим през срещите между американския и руския президент дали ще се постигне някаква договореност за по-интензивни дипломатически разговори и стига ли до някакво споразумение за започване. Очакваме ли да се достигне до договореност? Аз ще продължа малко на предния ви въпрос. Аз бих търсил отговора за поведението на Русия в три посоки. Първата вече споменах, това е за вътрешно-политическа консумация. Ето, ние сме силни, те ни обграждат. Това беше предизборен елемент. Не, то си е постоянно действащо. Тогава беше, по време беше разположен да свързан с изборите, но си е постоянно действащ елемент. Второто направление е това, че всяка една страна с геополитически амбиции, тя трябва да инвестира в научни изследвания, разработване на технологии, такива, които са необходими за някакви бъдещи оръжия, за да бъде сравнима с тези на своите конкуренти. Това е разбираемо от гледна точка на правенето на отбранителна политика. Но третия елемент е много важен. Според мен това е търсенето на разрив в демократичната западна общност. Пак, ако си спомним 80-те години, разполагането на Пършик 2 беше съпроводено с много мощни движения, демонстрации, да. Антиамериканизъм и така нататък. И ако предизвиквайки Съединените щати да нарушат този договор и да тръгнат да разполагат допълнително оръжие в Европа, Русия може би се надява, че това ще засили отново антиамериканските настроения в Европа. Само това, те са подготвени според мен, като почва да избухне. 80-те години без RT, Спутник и така нататък успяха да въздействат. Сега бих казал по-лесно. Обаче, знаете ли, един въпрос, който също много ме вълнува. Всяка война, дали е гореща или както се наричаше студената, завърши с резултат. Втората световна е ясно как завърши. Студената война също завърши с резултат, елемент от който е разпадането както на социалистическата система, така и на Съветския съюз в частност. Много ми е интересно, ако сега се опитаме да дефинираме, тъй като много се говори, че сме в нова фаза на студена война, какъв би бил нейният резултат? Защото всяка война завършва с някакъв резултат. Едно от най-трудните неща за предвиждане е резултата от една война. Ако приемем, че е война, студена. Да, ако приемем, че е война, и въобще развитието в международните отношения, аз тук съм привърженик на идеята, че няма предопределени исторически който ще се случи. Няма. Всичко зависи от нашите действия и действията на всеки и един. И все пак има предопределености, да ви кажа откъде е права този извод. Руската федерация, ако направим нещо, което е много лаическо, може би, но пък е много близко като метафора. Знаем руските кукли матрешка. От голямата излиза по-малка. Руската федерация е по-малка кукла матрешка, наподобяваща федералната структура на Съветския съюз. В Руската федерация има много елементи, които са потенциал тя да продължи процеса на разпад на тази структура. Поради редица и конституционни и етнически особености. Възможно ли е това да бъде евентуален резултат? Ахмед Закаев, имах разговор с него, казва, на 9 части ще се разпадне Руската федерация след края на ерата Путин. Действително има такива прогнози. Така, доколко те са достоверни е спорно, но очевидно е, че докато има силна централна власт, каквато е в момента и много силен репресивен апарат, не трябва така да се предвижда, че това ще настъпи много скоро. Очевидно е, че обаче ако Русия след Путин изгради такъв демократичен режим, че всички съставляващи части на Руската федерация се чувстват комфортно в една такава демократична структура, не би следвало да се очаква разпад. Има националистически... Или пък ще има право на избор и на самоопределение. Да, и има такова нещо, но считам, че повечето от тях, вероятно, при такова демократично развитие, ако разбира се, бъде съпроводено и с така силно икономическо развитие на страната, така че всяка една република или автономен регион да почувстват ползите от тая работа, да продължат съвместно в една такава федерация, сигурно няма да има. Но ако действително Русия тръгне по този опасен път
И ако хипотетично предположим, че възникне нова, много интензивна фаза на надпревара на въоръженията, която ще доразсипе руската икономика, както стана по времето на студената война, тогава действително сепаратистските настроения в Русия могат да станат доста остри и опасни. Това, този договор е много показателен, защото причината, доколкото аз мога да оценя за разпадането на социалистическата система и Съветския съюз, беше не идеологическа, а икономическа. Идеологически от 60-те, най-късно 70-те години е ясно, че това е система, която не може да конкурира капиталистическата система, но тя все пак се държеше заедно с част от участие с репресивния апарат, но 80-те години се случи това разполагане масирано на ракети със среден радиус на действие. Както казахме, бяха унищожени над 1800 такива ракети. Това е много скъпо нещо. И под концепцията за звездни войни на Рейган, ако си спомните тогава, Русия започна разработването и разполагането на едни системи в Сибир на стратегически междуконтинентални ракети, които се движат по железопът, линии, такива неща, които са адски скъпи, и Съветския съюз фалира. Той просто фалира. И сега това също е исторически факт и опит, който едва ли руското ръководство ще пренебрегне и може би ще си замисли дали да тръгне към някакво масирано разполагане на такъв тип ракети и по-скоро ще ги направи склонни, според мен, да приемат предложения за... Но нека обсъдим как това да се случи, нека заедно да направим нещо, да видим, да привлечем други страни и така нататък. Ще бъдат по-благоразположени към диалог, да, и към търсене на някакво дипломатическо решение, а не съревнование с Съединените щати, защото и пак трябва да си припомним, че руската икономика е 7% от американската икономика, да. Няма 10% от европейската икономика отделно. Благодаря ви за участието. Съби Събев, Тодор Тагарев бяха мои гости. С това се разделяме с тях новини и продължаваме нататък.